Запалването на контейнери в резултат на по-лесното за някои изхвърляне на остатъци от печки за отопление е често срещано явление, особено за улица Хаджи Димитър. Последният случай е от днес по обяд и екипът ни случайно попадна на него. Никой от съседите не бе видял нищо и нямаше представа кой е виновникът. Някои от живущите дори нямаха желание да окажат съдействие. Нищо не можем да желай. Случайно преминаващите граждани изказваха възмущението си от поредният запален контейнер и най-вече от нежеланието за съпричастност на врачани. Кой какво знае? Има ли в този град някой нещо да знае? Други пък, макар да не живеят в района, се стараеха да открият виновника за запалването на контейнера за смет. Подобни случаи обаче по-важно е гражданското самосъзнание и желанието за сигнализиране на институциите, за да се предотврати евентуален инцидент. По тази причина първото, което направи нашия екип, бе да подаде сигнал на спешния телефон 112. Докато чакаме пожарникарите, разговаряхме с живеещата в близост госпожа Таня Стоева, която сподели, че нейното семейство неведнъж е гасило точно този контейнер. И се случва поне за пети път. Слагали са зимни по 5 кофи, да, примерно си, и то не ще да. Защо съм се оплащала на 112 и си искали изкрасна? Огнеборците пристигнаха след точно 9 минути и загасиха контейнера. Те също споделиха, че често се налага да гасят съдове за отпадъци. Гражданското самосъзнание е една от характерните черти на модерните общества. Всеки човек обаче сам преценява как е по-правилно да реагира, когато стане свидетел на нередност.